Николай Филипов и Русинка ми съсипаха живота. Имам 16 годишна дъщеря, която не мога да погледна в очите, не знам как да й кажа кое е правилно, кое не. Излъгах. Аз трябва да я възпитавам. Как да я възпитавам? Като аз излъгах. Не знам защо се сипаха тези хора. Не знам как ще продължа. Но няма да продължа с тази лъжа. Подбуждали ли са към лъжесвидетелстване Николай Филипов, по-известен като Ники Митничаря или Ники Пътпадъка, и неговата близка Русинка Бъчварова, за да бъде дискредитиран пред властите Валентин Каравълчев? Последният пък е свидетел, ключов свидетел по разследване срещу Николай Филипов. Аз не съм изнасилвана от Каравълчев. Никога не се е държал непристойно дори. Непристойно. Съжалявам за това, което направих. Лъжесвидетелствах срещу господин Валентин Каравълчев. Да. Чакайте сега, какво означава това лъжесвидетелствах срещу господин Каравълчев? Че съм изнасилена от него, че не един път дори. Бъде ми са моя близка приятелка тогава. Господин Филипов, Николай Филипов, искал да се срещне. А вие познавахте от по-рано господин Филипов? Да, него го познавам отдавна и Валентин Каравълчев познавам отдавна. Работили сте при тях? Работех, да, при тях. Кога? От 2014 работя за тях на Рибарника, Малко Търново, хотелски комплекс. А когато се свързах с вас, вие работихте ли за някого от тях? Не, вече бях прекратила с тях. След 2 години поне не работех с тях. Когато близката ми приятелка Русинка Бъчварова не се обади, помислех, че ме търсят за работа. Русинка Бъчварова е популярна като търговец на горива в Бургас. Тя е много близка до Николай Филипов, Ники Пътпадъка. В последната година тя беше афиширана като част от местното ръководство на ДПС Ново начало в Бургас. Видяхме се, попитама за телефона първо, каква ми е кореспонденцията с Валентин Каравълчев, може ли да я видя. Казах му, че аз нямам такава, освен работна. Той му пита за някакви сексуални. Казвам му, че съм нямала такива с него и просто работно, да, имала съм някаква кореспонденция, но само работно. Каза да се проверя телефона, проверих, казах му, че всичко съм изтрила, не ми е трябвало, изтрила съм го. И оттам започна, нали знаеш, той какво ми направи, какъв е. А какво също някакви техни дразги, че той му имал доверие, а той се подиграл с него и от този тип. Значи Николай Филипов, Ники Пътпадък се чувства излъган, така ли? Да. Почна да ми обяснява как дърпал някакви момичета, Валентин Каравълчев. Мога ли да му помогна? И аз казах, не знам с какво мога да помогна, ама ако мога нещо да помогна, ако нещо е правил Валентин, казах им, че не е с мен. Хиляха се после. Всъщност вие сте подали сигнал срещу Валентин Каравълчев, така ли? Стана бързо и не осъзнавах, че това е, че ме въвличат в това нещо. За изнасилването срещу Валентин. И като шега, защото през цялото време се смееха, базикаха се. Питаше ме някакви неща, ама се хилехме, като приятелки. Аз не знам кой. Не го осъзнавах наистина. Как ще се случи наистина като изнасилване срещу
Валентин. Добре, и какво се случи след това? Вие подадохте сигнал официално. Да, казваме, нали викам Роси, нали това нещо, пак го приемах като шега, като не, ела сега да го пуснем. И казвам, Роси, как, нали? Ма не, те ще се оправят там, те знаят, те начакат, нали, знаеш, господин Филипов са, ти нищо няма да занимаваш, той е нищо, те един на друг се дразнят, теб не те интересува. Вие двете подадохте сигнал. Да, то, както го пишем и се смеем, и изведнъж чакай бързо, че няма време, чакай сега, нали, през това време звънение, ние отиваме. Да, осъзнавах сигурно някакви, че се случва нещо, ама... След като подава сигнала си, Емилия е силно разколебана. А на всичко отгоре се оказва, че трябва да потвърди данните пред разследващите. Тогава почнах, Роси, какво ще потвърдя, нали, знаеш ли? Тяхни хора, да, там следователя, който е, той ще помага. Викам, Роси, аз нищо не знам. За какво става въпрос? Не, нищо няма, то нищо няма да случи, нищо няма да мислиш, това е тъпотия. Кой ще обърне внимание на тая тъпотия? И така. Разказваше ми през цялото време за Владо Маринов, шефа на полицията, за Ради Пенев. Нали, знаеш, те са наши хора. Няма да имаш проблем, никой няма да те търси тебе, никой няма да те занимава. Мислите ли, че Владо Маринов и Ради Пенев, за които сте били информирани, са наясно с тази история? Наясно са. Тя Роси казваше, той, нали знаеш кой е Владо Маринов, нали знаеш за Иван Малинов и така. Мислите, че те Знаят, да, те подпомагат. Тя каза, те ще чакат, те нищо, те ще помагат. Нали знаеш, че са наши хора. Близостта между Николай Филипов и директора на областната дирекция на полицията в Бургас Владимир Маринов стана известна благодарение на вече бившия полицай Димитър Николов. Той я разкри малко преди да напусне редиците на МВР. ОДМВР Бургас не се управлява от старши комисар Владимир Маринов, а именно се управлява от Николай Филипов, бизнесмен с доста съмнителна репутация и съдружник на покойника Мартин Божанов, нотариуса. Както всеки знае, за близките контакти на Николай Филипов с директора на ОДМВР Бургас, заместник директора на ОДМВР Бургас, шефа на криминална полиция, шефа на охранителна полиция, шефа на БОП Бургас, шефа на втора районна. Владо Маринов, който е директор, от дълги години, казвам много дълги години, е на хранилка при Николай Филипов. Говорим за корупция. Абсолютно говорим за корупция. Значи, Владо Маринов е като едно малко пътпадъче, който се отворил от човката и чака големия пътпадък да му сложи червиче в сличката. Само, че нали, големия пътпадък му слага пачки. Николай ми казваше как като излезе от полицията, знаел кога, нали, в съда излизал Любомир Петров съдии, Мануил, не знам точно съдия или прокурор, нали, чувах за тези неща. Мануил Манев. Николай Филипов, той е изключително близък с сериозни фигури сред бургаските магистрати. Имам предвид прокуратурата. Аз съм бил свидетел, когато пред мен е разговарял по телефона през телефоните на други лица, просто тези лица са били със съответните магистрати редом, с примерно Любо Петров, примерно с Емануил Манев. А кои са тези господа? Това са прокурори в Бургас. Ти нали знаеш на какви високи постове са ни позициите. Казвах и Роси, мен не ме интересува, не искам, не може, остави така нещата. Мълчах, мислех, на други ден ставах, почвах да я питам. Нищо няма, не го мисли, никой няма ти обърне внимание на тая тъпотия, която си написала.
А предложиха ли ви някакви пари? Постоянно им предлагаха. Но това е вече последствие, нали? После. Не. А кога трябва да е било това изнасилване или тези изнасилвания? Те го писаха, Роси го дори се хвалеше как го е измислила, как го е скалъпила. И така. А всъщност ви откъде познавате Русинка Бъчварова? Познаваме отдавна, от приятелки сме от 25 години, преди да се омъжена дори. И затова имах доверие. Осъзнавах, че върша нещо, но имах доверие на хората, че към господин Филипов имах респект. Не ми се е случвало нещо такова, нали, през годините, в които съм работила за тях. Не мислех, че ме забъркат в тая мизерия. На вечер ме извикаха, там беше адвокат. Кой адвокат? Пламен Найденов. Писаха за някакви момичета, постоянно спрягаха, че те били, питаха ма някакви неща. Почваха да... Тогава мисля, че не знам в кой от случаите. Питаха за Валентин Каравълчев, да не е бил навънка. Пък аз да съм била изнасилвана по това време. И вече тогава осъзнавах, че съм в нещо страшно. Опитахте ли да се измъкнете от... Опитах да. Почнах всеки ден да звъня на Росто, да й се моля, защото аз в случаите, когато исках да стигна до господин Филипов, или беше навънка, пътуваше, дай им, че ще се видим. Единствено вярвах на Роси. Всеки ден звънях и се молях. Спря дори, имаше период, който спря да ми дига телефона. Изразила се дори с наши познати. Тай няма ли да спре да ми реве по телефона. Да, всеки ден ревях. Защото знаех вече какво съм извършила. Следователката Мануела Проданова ме извика и там дадах показания, нали, в съда. Също не знаех, че отивам някъде. Казах на Роси, че съм се определила час, нали, с тази Мануела Проданова. Тогава почна да ме напада, как може такава си патка, как ще отидеш сама да се срещаш, това нещо. Казах и не съм се занимавала, не знам, нали, аз... Жената ми се обажда, аз нали, трябва да отида, ти си патка, ти си не знам си какви ги вършиш, трябва да отидеш с адвокат. Като адвокат на Емилия упълномощен бившия бургаски съдия Пламен Найденов. Освен, че е свързан с ДПС, той е съсед на Николай Филипов. Притежава апартамент в сградата, в която живее Пътпадъка. Срещнах се с адвоката и те ми говореха така, че това нещо се е случвало. Нали, че аз съм била изнасилвана. Макар, че те го писаха, те знаеха, че не. Добре, кога им казахте, че няма да свидетелствате? Още в началото почнах. Първо на Роси, тя, като й казах, ти като искаш му кажи, аз не мога да му кажа такова нещо. На Николай Филипов ли? Да. Как решихте да огласите цялата тази история? Какво ви мотивира? Искам да кажа истината, не мога повече да лъжа. Аз лъжа навсякъде. Те не спират да ми звънят, искат да продължавам. Очевидно, вие сте искали в някакъв момент... Исках много пъти, който да питам, всеки ми казва, ще мълчиш. Това, което съм направила, е страшно. То наистина е страшно. Не искам господин Каравълчев да е осъден, защото те явно са искали това, не го осъзнавах. А семейството ви знае ли за тази история? Много късно им казах, просто много късно. Те как реагираха? Като разбраха, вече станаха... Той човек щял да ме съсипи. Казах му, че съм ходила при адвокат. Патка, ще съсипя. Кой? Николай Филипов? Да. Пътък? Да. Ще съсипят
цял живот ще работиш да заплащаш делата. Кога започнаха тези заплахи? Като вече много настоявах, не отказвах, звъняха ми, защото в един от, не знам колко пъти бях при него, му казах, че аз няма да свидетелствам срещу този човек. Той не го е извършил и не искам да заставам в съда и да лъжа. Много пъти Росо ми казваше, ела в офиса да се вземеш парите. И казах, Росо, не искам пари, престанете, оставете ме, не искам нищо от вас, просто не знаех какво му забърквате. Аз им казвах, че не искам. Била съм психически недобре, Роси, да съм се пила хапчета, да. Тебе никой не те занимава с нищо. Дали знаеш, че нашите хора си вършат работа, ти какво не го мисли? Аз си казвам, аз не мога да спа дори. Ти как лягаш и спиш с това нещо? Не бях добре от лъжите, които изговарях. От това не бях добре. Нормален човек не може да говори такива лъжи. От това не бях добре, да. Николай Филипов и Русинка ми съсипаха живота. Имам 16 годишна дъщеря, която не мога да погледна в очите, не знам как да й кажа, кое е правилно, кое не. Излъгах. Аз трябва да я възпитавам. Как да я възпитавам? Като аз излъгах. Те са безскрупулни. Нищо няма им, че е голяма работа. Отивай да спиш, отивай да пиеш на чаша вино. Това са те. Няма да живея с тях. Ти изучите не. Това е. Какъв човек трябва да си, за да направиш такова нещо на друг човек? И на вас, и на Валентин Каравалчев. Може добре да го кажа. Да. Изучи.